Твоя ден продължава. Вече се заговорихме тук по актуалните теми заедно с моите гости. Професор Румяна Коларова и Ирена Тодорова са тук при мен. Здравейте, добре дошли. Радвам се да ви видя, дами. Честито рождество. Честито рождество. Честито рождество. Отброяваме последните дни на тази година и решихме да ви поканим, за да направим един бърз прочит на 23-та. Чисто в политически аспект, каква политическа година имахме. И тръгнахме да си говорим оттам, че сякаш, аз казах, че сякаш завършваме и с добра новина за Шенген. Влязохме в темата, имаме информация от румънските медии за това, че Вътрешното министерство е обявило как България и Румъния вече са подписали споразумението за море и въздух през март 24-та да се случи. Ако искате от тази новина да започнем и да се връщаме назад към правителството на ротация и всичко това, което наблюдавахме. Сега тази новина определено е стабилизираща. Ако всичко това се случи, определено това е стабилизираща новина за състоянието на коалицията. За състоянието на тази непопулярна коалиция, в която в момента ни управлява. Защо? Защото, знаете, всички повтарят, че най-големият аргумент за функционирането на правителство такова, което е конструирано, е постигане на целите. Това е едно. И второ, тук трябва да се каже определено, че ролята и значението на министър на външните работи в тази ситуация очевадно е голямо. С други думи, тук не става дума само за постигане на цели, но и постигане на цели с един баланс между съответно присъствието на ГЕРБ в правителството и присъствието на ППДБ в правителството. Безспорно вървим към нормализация, тъй като ще обсъждаме и цялата 2023 година. Нея трябва да я поставяме в контекста и на предишните две години. И ако сравним състоянието на българската политика в последните две години с тази, която изтича в момента, ще видим, че в действителност вървим към нормализиране на политическата среда. Това правителство ясно влезе с... Вървиме сега, преди промяна. Да стигнем до промяна, трябва да нормализираме обстановката. Да. Нали? Едното е следствие на другото. Как беше, за да знаеш къде искаш да стигнеш, трябва да знаеш откъде си тръгнал. Нали? Т.е. да изминеш целият път и да си дадеш някаква ясна равносметка. Шенген е много добра новина и в контекста на това, което каза професор Коларова, това правителство си постави много ясни цели. Вече имаме реформа в Конституцията, почти финализиране. Имаме Шенген и очакваме, разбира се, последните стъпки към еврозона. Т.е. сега, как категорично казах, имаме Шенген, но имаме добра новина, че сме се запътили там, поне в рамките на следващата една година. Замислям се за промяната на политическата среда, но не в контекста на политическия субект, който в момента се нарича Продължаваме промяната, Демократична България и така нататък. Да. По-скоро промяната на политическа среда, в която онова клише всички да работят в името на разрешаването на даден конкретен въпрос, макар и взаимно отричайки се и по-тежки неща. Видяхме и арести и така нататък, но въпреки това се консолидираха информации, за да се върви в някаква посока, за да се прави промени. Вижте, тук нормализация е точната дума. Защо? И то точно когато става дума за промяна. Защото функционирането на правителството на Кирил Петков показа, че макар да има някакъв вид съгласие, че така... Думата промяна обединява, всъщност думата промяна разделяше правителството на Кирил Петков, защото там имаше един субект, който тотално блокираше всякакъв опит за ефективни действия. И това беше БСП. И значи ефекта на блокирането се получаваше просто защото имахме две партии, два, ако щете, политически субекта, които имаха диаметрално противоположни приоритета, но обединени какво срещу ГЕРБ. Значи, представете си, това е, нали, това е невъзможната коалиция. Това е неефективната коалиция. Това е, ако кажем така, парадоксалната, ако щете, но най-точната дума е невъзможната коалиция. И всъщност това, което виждаме в момента, е точно обратното. Нали, макар да няма някакъв вид обща идентичност, в смисъл, че Продължаваме промяната и Демократична България, особено Продължаваме промяната, изградиха своята идентичност на отрицанието на ГЕРБ. Всъщност, реално, в действията, в приоритетите, те имат едни и същи приоритети. И именно това показва, че в политиката е важно приоритетите да са общи, резултатите да се постигат, а не обратното. Нали, да кажеш, аз съм с този, ние, нали, съответно имаме
обща идентичност или смисъл, ето, ние сме срещу ГЕРБ. Това, което ние повтаряхме 2 години, защото, вижте, това е азбучна истина в политологията. Ти не можеш да имаш ефективно управление просто на основата на ние сме против. На този фон обаче, все още от продължаваме промяната демократична България, сякаш не могат да обяснят или по-скоро да бъдат разбрани през техния прочит на ситуацията за ДПС и за Делян Пеевски. Ако гледаме политическата 23-та година, можем ли да теглим чертата и да кажем дали пък тази настояща сглобка и мнозинство по различни теми, от Конституцията до всичко останало, няма да донесе негативи и да бъде ерозия на доверие в следващата година? Безспорно продължаваме. Промяната и демократична България ще платят висока цена за тази коалиция и най-вече, разбира се, чисто имиджува заради доброто си партиране с Движението за права и свободи и Делян Пеевски. Аз бих искала да върна и към темата, която професор Коларова постави за различията в политическите партии вътре в коалицията. Вижте, те успяха да намерят един общ разказ за всеобщото си съществуване и той преминава през тази геополитическа линия. Ние сме евроатлантиците, ние сме западните хора срещу тези от изтока, тези, които подкрепят Русия. И ако видим генезиса на тези партии, разликите безспорно са естетически и културологични между ГЕРБ, ПП и ДБ, но от гледна точка на геополитически аспект те са западноевропейски ориентирани. С други думи, разказа защо са заедно добре се котира според мен. Тук най-големият проблем наистина е за избирателите на Продължаваме промяната и демократична България, които според мен ще претърпят най-голяма електорална щета. Също, между другото, важи и за ГЕРБ в по-малка степен. А що се отнася до новата роля на Движението за права и свободи, ние виждаме, че въпреки, че в нашите разговори постоянно присъства ДПС и ключовата роля на Делян Пеевски, от гледна точка на електоралната тежест на партията, тя не се променя, но пък затвърждава традиционната си електорална цялост. Сега вижте, това тук е много важно, защото всъщност това пак е нормализация. Нормално е правителството да не прави това, което е популярно, това, което хората така биха харесали, а да прави онова, което е необходимо, което обикновено хич не е популярно. Добрите решения в политиката не носят дивиденд. Особено в момента, в който се осъществяват. Нали? Дългосрочен план, не случайно имате 4-годишен мандат. И не случайно устойчивото управление в рамките на 4-годишен мандат. Не може да очаквате веднага нещо, да се получи резултат, който хората ще харесат. Няма да се получи веднага този резултат. И това е всъщност разликата между начина, по който управлявах служебните правителства и, да кажем, ГЕРБ през последните години и начина, по който управлява в момента тази коалиция. А сега най-голяма действително е щетата за Продължаваме промяната и тази щета е най-голяма, защото Продължаваме промяната по принцип възниква като популистка партия. Тя е 100% популистка. Не, че ГЕРБ не е. Не, че ГЕРБ няма такъв генезис. Демократична България най-малко е популистка, но всъщност Продължаваме промяната, тя си е едно към едно, както сега, продукт на желанията на хората. Тема желанията на хората винаги се разминават с ефективното управление, защото в ефективното управление плащаш не само електорална цена, в ефективното управление плащаш много различни цени. Всъщност няма такова нещо като, нали, всички казват безплатен обяд, няма такова нещо като безоблачно управление. Във всяко едно добро управление има тъмните страни. Струва ли си да ви върна на... И ви питам не случайно така, защото на мен самата ми е доста... Нивото изглежда ниско, за да го обсъждаме, но все пак това беше поведението на народните представители. Това сборичкване в пленарната зала преди седмица, опита за блокаж на парламента, блокиране на парламентарната трибуна, сдърпането на кабели, пък активиране на противопожарната система, аларма и какво ли още не видяхме, включително и ръкопашни схватки до някаква степен. Струва ли си според вас да се обсъжда и по-скоро в каква посока? Това е някакъв пиар. Като Възраждане се заканиха, че тепърва предстои в началото на 24-та още такива провокации от тяхна страна, защото според тях правителството трябва да си ходи. Сега вижте, това са този тип ефтините
действия, които в продължение на 3 години бяха изключително ефектни. Те носят ли обаче ефект сега, позитивно? Точно това искам да кажа. В момента, първо, аз съм убедена, че те са нискоефективни и заради времето, защото предколедно, нали, точно тази ситуация, предколедно никой няма да я толерира и не мисля, че някого е харесала. Просто е била като трън значи, просто неприятна работа, която хората преди Коледа не приемат. Коледното настроение е съвсем различно. Нова година е съвсем различна. Така че за късмет на някои и обратното за други, тази ситуация мисля, че ще остане в старата година. Сега дали ще опитат по нови теми да се опитат същото нещо да направят, защото вижте там на тема паметника на Съветската армия, очевидно те се чувстваха силни. И се чувстваха силни и заради решението на Върховния административен съд. Сега дали ще появи някоя друга тема от този тип? Ако се появи, тя пак ще бъде свързана, да го кажем, не само с непопулярни действия на правителството, но и с неумение. Това правителство продължава да прави грешките на неопитността, които провалиха правителството на Кирил Петков. Нали, освен блокажа от БСП, правителството на Кирил Петков беше провалено и заради, да го кажем така, мечешкото поведение на всички министри. Вие какво виждате? Знаете ли, аз смятам, че българското общество не обича крайното поведение и крайностите само по себе си и не мисля, че тези действия на представителите на Има такъв народ и Възраждане ще се приемат особено. Тоест, добре, дори в редиците. Според мен не би следвало да има такъв. Знаете ли, сетих се за един пример, той е по-отдавна, по времето на Патриотичния фронт, когато Валери Симеонов в разгара на предизборната кампания отиде на българо-турската граница и се сбута с една баба. Трябва да ви призная, че тогава прочетох дори десетки коментари на техни избиратели, които бяха възмутени от това поведение. Така че ние крайностите в политиката според мен не одобряваме и не смятам, че това ще има някаква особена... На финала сме на нашия разговор в едно изречение. Прогнозата ви за 24-та. Знам колко условна ще ми кажете, че е тази прогноза, защото доста непредвидимо, същевременно и предвидимост има много. Но с оглед на политическите играчи и самата сглобка, със сигурност по-голямата част е непредвидимостта. И не, пак... там формулата е каквото си го направим. Предстои ни ротация март. Каквото си го направят. В смисъл, че има шанс, има възможност да се направят някакви неща, но едно е да имаш възможност да ги направиш, друго е съвсем различно да ги направиш. И според мен основният проблем на българските политици за много голяма част от времето на управлението е доколко могат да направят нещо. Така че в този случай това е. Значи, те имат шанс да направят нещо, ще видим дали ще стане. Вижте, лека по лека наистина се връщаме към политиката. Дебата става все по-идеологизиран. Политиците започват да виждат отвъд конюктурата. Така че според мен... според мен 2024-та, независимо от турбулентните моменти покрай ротацията, вероятно ще има и смяна на немалко министри. Смятам за позитив, защото връщаме политическия разговор такъв какъвто трябва да бъде. Благодаря ви много, дами. Изпращам ви на живо от студиото, защото ще погледнем към прогнозата за времето от НИМХ. Здрава година, пожелавам на вас и на най-милите ви хора. И до нови срещи. До нови пълни срещи. Сили, така да се видим до година. Борени...